Очакваме сега оценката на Теодора Александрова и докато Сузана Маркези от Италия, първата гимнастичка на тази страна, играе своята лента. Аз с нетърпение поглеждам към компютъра, където виждам максимални оценки за техническа стойност от комисия А1. Максимална оценка от 5. Максимална оценка 5 за художествена стойност от комисия А2, в която е и българската съдийка Валя Ганева. И 3 оценки от по 9 и 9 и 2 от по 9 и 8 за изпълнение. Крайна оценка 9,933 за Теодора Александрова. Отборната надпревара, много трудно състезателка с оценка от 9,9 би могла да влезе вече в финал на уредите. Нещо, което отдавна не се е случвало и много е вероятно съдийките да са толкова щедри на високи оценки, защото това е последната година от олимпийския цикъл, в който е валиден сегашният правилник.